Това е гаден номер. Това аз си го правих този номер. Окей, приятели, сега искам да ви кажа две думички за всички вас, които сте наши нови последователи. Последователи на какво? Естествено, на Cats Club Бургас. Кои сме ние с две думи, майка и дъщеря, които се грижим за 56 котки и 2 кучета. Едното приютско, другото от остров Крит. Той е нашия ангел-хранител. Окей. И защо го правим всичко това? Всичко това го правим, приятели, защото... Защо го правим? Мисля, ще ми помогнеш ли? Не мога. Аз пък мога. Често казано не помня каква беше първата причина. Аз пък помня. Първата причина беше, че почнахме да събираме малки котенца из улиците на Бургас, които плачеха. Върнахме се от Гърция 2019 година и забелязахме, че бездомните в България, в частност Бургас, защото ние живеем тук, са много измъчени. Аз такова нещо не бях виждала там, където живеехме. И сърцето ми не даваше и почнах да ги събирам. Те плачеха за помощ. Аз какво да направя? Да ги подмина? Нямам такова сърце. Взимах ги аз котенците и ги слагах на дъщеря ми. Едно по едно ми ги донасяха като колекционни фигурки. И те всичките бяха невероятни. И така малко по малко направихме една голяма армия. Отидахме, взехме си армията после, преместихме се в Свиленград в една къща, страхотна къща, да живеем с нашата армия там, но понеже нямахме никакъв опит с котките, не знаехме какво да очакваме. Пуснахме котенцата да бъдат на свобода там в двора, те пък взеха, че забременяха. Момиченцата. Да, и 4 котки ми родиха по 4 дечица и станаха бая много. Едната роди 6. Добре, средно казвам на хората, след което се прибрахме в Бургас и продължихме да прибираме котки. Ще ви дам пример. Една бременна котка седеше на входната врата и ме молеше да я прибера. Не мога да оставя бременна жена навън, като дори в котешки образ. Взех я тази година и тя ми роди 7 парчета. 7 малки котенца. След което, приятели, почнаха да ми оставят котенца на входната врата, новородени. И аз какво да направя? Не мога да ги оставя. А на всичкото отгоре се оказа, че няма котешки приют в Бургас. Но не само в Бургас, няма никъде. И понеже много хора си въобразяват, че някакви организации неправителствени или пък общини имат приюти за котки в България, такова нещо няма, приятели. Приюти за котки няма. Няма и не съм виждала случаите си. Ако някой от вас знае, е свободен да пише в коментарите долу. Аз ако знаех, ще да му закарам двете котила, които ми ги оставяха пред входната врата и така се озовахме с 56 котки. Кажете ми вие какво да направя. И сега аз и моята дъщеря, понеже много обичаме тези мустакатковци с мокри нослета, те са вече нашето семейство, се грижим за тях, не ни тежи, напротив, обожаваме ги и искаме това лято да направим